Ще разкаже тази приказка така, както я чух от баща ми. Той я бе изкопал край село Мудава, Асеноградско, и твърдеше, че е на 8000 години. Може да е история, а може да е само легенда. Археологическите данни съществуват. Мъдреци от това време може да са вярвали в нея, а може да се обикнали и съхранили само простите и доверчиви сърца. Едно е сигурно, тя е жива, тя съществува. И ще се изненадате, когато разберете колко устойчиви са били следите на отминалия живот. Доста отдавна, между 1965-67 година, Петър Детев, български археолог, разкопава праисторически обект близо до село Мудава, Асеноградско. Той бил построен според неолитните стандарти от това време. Зад него се извисяват северните склонове на свещената планина Родопи. Отпред се е ширнала плодородната тракийска равнина, а до сами обекта и днес сбират водите си множество извори. Красивата местност се нарича днес долът на 40-те извора, а близкото село носи странното име Мудава. На това място Детев открива древен култов център. В централното му помещение и две помощни постройки той намира уникален ансамбъл от култови предмети. Там е импозантен зооморфен керамичен ритон, съд с дължина 65 и височина 55 см, във форма на елен лопатар, който имал забележителен капацитет от 10 до 12 литра. Появява се и чаша с 3 изпъкнали полусфери. Тримерен Т-образен олтар, както и ритуален поднос с купа, богато орнаментирана с бяла паста. В комплекса са още колекция от дебът олтарчета и много трапезни чаши и купи, също с красива протогеометрична украса. По-късно, на едва 200 метра от култовия обект, при спасителни разкопки, Детев открива друго, далеч по-голямо селище – Майка. В своята научна публикация той говори за Бога Слънце, митичния елен и вярванията, свързани с настъпването на пролетта. Прави наглед странна връзка с запазените и до днес пролетни тържества между Сирни Заговезни и Гергьовден. Добавя и една изящна легенда, позната от фолклора. Уникалният ансамбъл от свещени предмети, оформящи първата божествена трапеза, откривана в света, както по това време, така и далеч по-късно. Наистина ли сме открили най-стария храм, посветен на слънчевия култ и надеждите за плодородие в света? Многобройните разкопки, предприети от българската археология в последното десетилетие, с нищо не опровергават нито оценката ни, нито интерпретацията на откритото. Този култов обект е основан преди повече от 8000 години. Той е рожба на праисторическата цивилизация, първата появила се в Европа. Запазеното име на селото Мудава иде от думата мулда или мълда. На тракийски език означава укрепено светилище. Наоколо осеяно с древни и по-нови църкви и параклиси. Сам Детев открива при разкопките светилище от римската античност, съградено в самия край на култовия център. В статията си той твърди, че обектът е цялостно разкопан. Посочва,
че първата му цел била да определи параметрите. Дава и достатъчно доказателства за това. Откритите артефакти се пазят в музеите на Асеновград и Пловдив. Когато започнах работата по виртуалната реконструкция на комплекса, в двора му неочаквано възкръснаха 3 пирамиди, които на времето откривателят Петър Детев е описал като купчини от камъни и чакъл, складирани от строителите там във връзка с разчистването на терена за строежа. Те пробивали културните пластове с дебелина около 2 метра и излизали на повърхността на могилата, която в своето 8000 годишно съществуване, впрочем, вероятно е била многократно подравнявана от времето и земеделските дейности. Жалко, че на времето Петър Детев не е изследвал друга възможна хипотеза. Тогава би видял, че тези наричани от него купчини се разполагат в вътрешното пространство между трите постройки и заграждат една свещена територия, която вероятно е била за извършване на някакви ритуални действия, тъй като на същото място са и пещ и олтар, външни в двора. Сега остава да гадаем, що за соларни символи са били тези 3 купчини от камъни и чакъл. По-късните сведения от история на религията ни подсказват за тотемни свещени стълбове, отвеждат ни чак до пирамидите, впрочем все проявление на същия този култ към Слънцето.